Среща на елита. Това беше мотото на 15-то национално изложение по животновътство в Сливен. В изложбения център бяха показани 600 животни, крави, овце, кози, биволи, коне, кучета, пернати и зайци. Организатор на форума е Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновътството с подкрепа на Земеделското ведомство и Държавен фонд Земеделие. Аз се радвам, че независимо от трудностите, ние можем да си дадем такава и то ежегодна среща, на която да видим колко можем и колко добре го можем. При откриването в съботния ден, земеделският министър Десислава Танева съобщи за предстоящите плащания към животновъдите. До края на годината стопаните ще получат общо 1 милиард лева. 1 декември започваме с плащането на абсолютно всички схеми по вързаната подкрепа за животни на 100%. Планираме това да го приключим до 9 декември. Следващата седмица след това планираме схемата за единно плащане на площ, на практика най-голямото плащане за всички земеделски стопани. И ще приключим за първи път, планираме в седмицата до 20 декември да платим мярка 13.1 необлагодетелствени райони 1 и 2. Предстои финализирането на първия слот анализ, а до края на годината ще бъдат представени и другите два. Благодаря на браншовите организации за добрата комуникация, за предложенията, които получихме по първия слот анализ, много добри и в тяхна посока продължи доработването на този слот анализ. И смятам, че в режим наистина на такъв креативен диалог ние бихме постигнали по-добри неща, полезни неща, полезни мерки в новата ОСП. Развъдните организации и браншовите организации. Това е двигателят, който движи нашето съвременно, модерно животновътство напред. Но заедно с българската животновъдна наука. България е държава, която може с гордост се похвали, че генетичното разнообразие в нея е изключително, което се дължи на географските и климатични условия, които имаме ние. Събитието уважи и премиерът Бойко Борисов. Организаторите го разходиха в изложбените пространства. Най-многобройни бяха овцете и козите, 430 животни от 39 породи, следвани от говедата, 150 млечни, месодайни и автохтонни, 15 биволи, българска мура, 18 коня и други. Кулминацията на изложението беше оценката и награждаването на най-добрите животни по едно от всяка порода. При млекодайните породи говеда състезанието беше най-оспорвано. Шампион на породата стана юница от фермата в Новозагорска. Горското село Конюво, контролирано от Асоциацията за развъждане на черношарената порода в България. Това е, деца казва, изискването на селекцията. Това са еталона, към който трябва да се стремат това, фермерите. И изложбата, това е целта, като дойдат хората от цяла България, да видят черношарната порода какво представлява, защото, нали, все пак черношарната в Добрич е с най-висок потенциал в България. Продуктивността е някъде средната, 7 тона на крава, което е много така добър показател за България. Юници от черношарената порода от животновъдни ферми в селата Стряма и Кортен също грабнаха медали. При месодайните животни погледите на посетителите събраха юници порода Галауей на възраст между 12 и 18 месеца от разлог. Животите ги отглеждаме между три планини – Рила, Пирин и Родопите в зимата, а лято ги пасеме в планината Рила. Сега на последно време имам около 30 галуейки. Атрактивни животни, приличат на нашите местни старите крави, въпреки че са в нос. Издръжливи като текса също, непретенциозни са към храна, към атмосферни условия, цяла зима са навънка. Животните са внос от Дания и се контролират от Националната асоциация за месодайно говедовътство в България. При месодайните породи приз за най-добър представител на породата Гаскон спечели теле на 4 месеца собственост на белгиеца Карл Адриансен. Той в България от 11 години отглежда стадото си в Странджа. Има над 200 животни, внася първите от Франция. Тази порода Гаскон, тази порода идва в Франция, район Пирене. Много планина, много тази природа на планина.
Първите животни гаскон, внесени у нас, са именно на белгиеца. Породата е характерна с това, че издържа както на големи студове, така и на жега. Месото е с добри вкусови качества и специфичен аромат. У нас селекцията на гаскон се води от Асоциацията за развъждане на месодайни породи говеда в България. Типично планинска порода, лесно се приспособява към по-бедни пасища. При месодайната порода овце Юдио Франс спечели коч от ферма в село Царевец, край Добрич. Овце от френската порода показаха две ферми с високи резултати в селекцията, членове на развъдната организация повече от 5 години. Те са контролирани от Асоциацията за развъждане на породата Юдио Франс в България. Бяха показани овце майки и кочове, както и мъжки и женски шилета. Асоциацията участва с всички категории, които са допустими за участие в изложение. Това са икономически значими породи. Основно месодайно направление са породите, които участват на тези изложения, така че много от фермерите проявяват интерес и се насочват към отглеждане на месодайни породи, както говеда, така и овце. За първи път на изложението в Сливен бяха показани овце от южноафриканската порода Дорпер. Отглеждана е най-вече заради добре развитото тяло, широката задница и идеалното замускуляване. Дорпер е месодайна порода, способна да се размножава целогодишно с голям процент на близнене. В селото Получане, край Сливен, Димитър Куртев отглежда 35 животни. Разбрах, че е устойчива породата на месо и на този нашия климат тук. Икономично животно. Здрави стави, по скалите се качва като газела. Добро е. Дуят се, имат много мляко. Първият месец, месец и половина имат изключително много мляко, но е трудно за да ги задържиш, да ги издоиш. Това са много здрави животни. Къс се стави, но само мускул. Месото е много добро, рубинино розово. Даде ми се шанса да се закола. Добро, вкусно е месото. При овцете традиционно участваха и животни от породата плевенска черноглава, комбинирана порода за мляко и месо с над 120 годишна история. На този етап възможностите са и 200-220 литра лактационна млечност. От 130 до 160 агнета от 100 овце. С много добро живо тегло. Овцете са между 62-67, а има стада, които са над 70 кг средно живо тегло. При конете млади екземпляри представиха при породата каракачански кон. Яна Грозева отглежда 20 коня в село Стоян Заимово край Черпан. Характерно за породата е, че са стадни животни. Те са местна автохонна порода. Порода, която е на изчезване по принцип. Просто един жребец с много женски. Свободно, пасищно отглеждане, по принцип ние ги отглеждаме. Има хора, които ги отглеждат в Балкана, в резерватите. Няма лято, няма зима, постоянно са навън. Снега не ги притеснява, дори напротив, радват му се. Дефиле направиха конете на полицията към СДВР София. Тази година националното изложение акцентира и върху месопроизводството и преработката, като свързан с животновътството сектор. Четвъртокласници от Сливенско училище приготвиха здравословни сандвичи с месо, а по-големите ученици измайсториха експонати от месо и местни продукти. 13 транжори се бориха с обезкостяването на 4 вида меса – свинско, говеждо, агнешко и пилешко в конкурса за майстор месар. Всички победители получиха медали, грамоти и други подаръци, сред които ножове за обезкостяване. От 13-те транжори 3 бяха дамите. В следващите месеци победителите ще се обучават и шестимата най-добри от тях ще съставят националния отбор на България по транжиране. За първи път нашенци ще се състезават до година в Сакраменто в Съединените американски щати на световното първенство по транжиране. Транжорът Ангел Найденов беше част от журито и вече е бил победител в състезанието у нас. Нашата задача е да изберем индивидуално за телешко, свинско, кое какви умения има, за пилешко, за агнешко. И най-вече и за начина на презентация на готов продукт, което трябва да се наблегне на него. Моето лично мнение и оценка, която трябва да дам на всеки един колега и участник, е не толкова времето, колкото качеството на работа и изваждането на готов продукт. Нали? Излишно е да сме бързи, ако няма качество на работа.
В голямата бяла шатра, изградена от съорганизатора на събитието, Асоциацията на месопреработвателите в България, ветеринарно-санитарните условия за провеждане на надпреварата. Късовете транжирано месо бяха приготвени на място от майстор-готвач.